Здравейте, приятели! Добре дошли в поредното видео на Fox IT компания. Ние днес, вие сте с нас и ние днес ще ви покажем как ви може да си дадете Digital Clock. Много лесно от Notepad, както искате си го наричайте. Създаването на Clock Digital от Notepad е very easy. Защото е много изи. В смисъл, хора, как да ви го кажа, много изи, ама много. И затова в днешното видео аз ще ви покажа как вие може да си го създадете лесничко и даже ще тестваме да видите, защото не е зловреден файл. Та, нека, хора, момент, само. Нека да почваме, като влизате първо в вашия десктоп. Влизате тук, изчаквате. След това цъкате върху Clock. Първо да ви кажа какво представлява Digital Clock. Digital Clock представлява да гледате часа в реално време като цяло. Както сега е 8:09 и там ще показва след колко секунди става 8:10. И нека да започнем, като напишем на Notepad. И за целта ще пишем echo off отново. Пишем титъл YouTube Clock. След което пишем момент само. Да си припомня какво пишем. Да, пишем маймунско А, mod, con. Пишете ето това. След като давате надолу, пишем color 03. След което момент пишем, даваме Enter и пишем двуточие main. След като пишем CLC, след което давате надолу и пишете echo точка. Давате надолу и пишете echo date двуточие %time%. Давате надолу и пишете echo точка отново. Давате надолу и пишете ping. Ето този код пишете и след това давате надолу и пишете goto main. След като създадете този целият код, цъкате Enter, цъкате файл, цъкате Save As. И от тук вече си пишете .bat, след като цъкате Save, затваряте го, цъкате върху него и оп, тук ви easy за цяло. Ако искате още такива клипове с Fox IT и хакове като цяло за тези вируси, абонирайте се за нас, долу ще ставим всичко нужно за клипчетата и от нас ви казваме бай-бай.